Здравейте на всички! Аз съм Мак Розали и днес ще направя прогноза с моите прекрасни карти за втората зодия за месец май, която е Телец. И така, да видим какво казват звездите и моите карти за вас, мили телци. Така, първата карта, която изтеглям, е картата на богинята, която ще благослови периода. Ето я, да ви я покажа. Така, да видим какво ще благославя тази богиня, какво ще бъде през този период. Грижа. Това е картата на грижата. Значи, това може да е благословение за вашите деца, може да е благословение за вашето семейство, може да е благословение от богинята, това вие да бъдете добре. Да се грижи за вас като за едно малко дете. Третата карта, ето я, това е картата на приказките. Приказките не като клюки, не като заговори зад гърба ви, а приказките, които четеме, които са като препратка към нашето детство. И така, какво означават тези три карти, които се паднаха? Богинята ще ви благослови този период да бъде за вас като една малка и хубава приказка. Ще трябва да се грижите много за близките си, ще трябва да обърнете специално внимание на семейството си и всичко друго ще се нареди при вас по най-добрия начин. Така че бъдете спокойни, очаква ви един прекрасен период, мили телци. Това беше моята прогноза за месец май. Бъдете живи и здрави и ако имате някаква нужда от мен, Мак Розали, звънете на изписания по-горе телефон. Винаги ще бъда до вас, винаги ще мога да ви отговоря на въпросите, които имате. Сега ви желая прекрасен ден!